А сам Прослав Димитров. И сега ще играем Лего Нинджаго Сянката на Роби. Сянката на Роми. Лего Нинджаго Мастер Суспендиция. И ты уже мне дом высокий. Там и Рони, и неговата сянка. Важно да ме найду. Да. Продвигайся шире. Да, все. Искам да ви споделя една тайна. Значи, разбивате с оръжията си, оне... Ох, ще ви покажа лично. Ехо, таблет. Жив ли си? Тигбе. Ок. Ок. Няма що не е. Кво да играем? Пак ще съм в YouTube. Я линк срещу там. Ох, ужасно музыка. Одна из процентов. Я? Thank you.
Thank you.